Не за малко прекъснахме, защото един наред с Спартана ми се обади. Да ме пита къде съм бил. Прекъснахме дейчето продължението, думайки е втора част. И между другото с Спартана учим в същото училище. Между другото доста ще е добре да влезете в клана колко бот на CS, колко нали сосо на български с малки букви, бот на английски, на с малки букви, пак на английски, CS, го знаете, с големи букви. Тук вървим до една къщичка, ще сме стигнали до мястото на селищата. Ние ще се селищнем. След това ще отидем на нашето клубче детни по български. Всяка събота се събираме. Днеска ни е последното за тази година. До година отново. Хубаво е. Ще се разхождаме. Ето ни тук се отдолу се движи. Вие няма може да го видите. Е го тук справо. Чакайте да се покажам. Здрасти! И както виждате си вървим в момента. Интересуваме се, питаме. Можете да ме питате всичко, иначе в момента не е на живо. Ако беше на живо, пак никой нямаше да ме гледа. Така или иначе. Теже ние сме спартанци. Така е, както знаете, тези, които гледат Clash Royale, Supercell се е създали. Аз съм един от създателите на Supercell, не случайно името ми. Така е, не случайно никой не имаме на Clash Royale Supercell. И така, в момента се вървим към даскалото, както виждате вече 2 минути и няколко секунди снимам. Сигурно продавам на живо, не знам. Може би не, може би да, аз вече не знам. Ето го блока, в който живее спартанеца. Обаче ние ще чакаме отпреди в магазина. Така. И както му викаме, съм спомним и Костадин. Може да му викат Косто. Той няма таков YouTube канал. Аз имам два. Абонирайте се за единия ми канал Дите Storm Ninja, другия е Павло Медладев, аз и се казвам. Реалния живот. Така че... Ето ще стигнахме. Вървим се по тротуара. И ето така.